Как ти хрумна идеята за Experience Bulgaria? Ами като цяло от много време искам да се занимавам с нещо подобно. И по принцип преди 2 години някъде един приятел ми каза, тъй като твърде много му разказва за историята на България, там той не беше от България. И ми каза, защо не правиш клипчета или нещо подобно, в което да разказваш на хората за България. И аз реших, че първоначално ще започна и ще направя сайт. И в последствие, даже вече сигурно много скоро ще почна да правя клипчета, в които ще говоря за България. И тук сайта е около 2-3 месеца вече, може би 4. И забелязвам, че има изключително много хора се свързват с мен, има изключително много посещения. Даже един човек от Индия се свърза с мен и правихме нещо като документален филм за България, като снимахме в Пловдив и в София и в скоро време ще излезе и той, хората ще могат да го видят. И аз съм изключително доволен. Ще правя сам свои клипчета, както казах, които аз ще говоря, но ще правя клипчета, в които ще вървя и ще снимам забележителности или нещо като обиколки с определен град. Наистина много идеи. Кои събития искаш да посетиш в нощта? Ами задължително ще присъствам тук на всички събития, които са в Юрен Пловдив. Една моя колежка ще свири в 5-0, така че на това ще присъствам. И като цяло ще обиколя по музеите и галериите. Аз съм го правил друга година, но днес не искам да го направя отново и да видя града.